нека да научиме първо нашия си фолклор, нашите танци и тогава вече да имаме основа на нашето. Николай е посветил на народните танци близо 25 години от живота си. Мечтата му е всеки българин да познава и да се гордее с българския фолклор. Ние сме 111 000 квадратни километра като площ държава, но имаме 7 етнографски области, които сами по себе си обособяват следното. 7 различни начина на и стил на танцуване, облекло, обичайна система и така нататък. И така. Освен национално богатство, народните танци могат да бъдат и едно чудесно средство да се отървем от някой друг излишен килограм, при това по един много забавен начин. Народните танци са средство, с което средство действат много антистрес, в което наистина хората идват, разнообразяват се, тонизират се, имат социален контакт. 7, 8, 1, 2, 3. Едно време българин на къде се забавлявал? Той се забавлявал на Мегдана. Там на Мегдана в селото цяла седмица е работил, в неделя облича новите дрехи, освежава се и социалната му мрежа на него е била на Мегдана. Николай се радва, че в часовете по народни танци идват най-различни хора. Мъже, жени, малки и големи, бедни и богати. Максималният минимум в седмицата е поне два пъти, за да имаме някакъв ефект. В знак на благодарност, учениците на Николай са написали кратко стихотворение. Макамчета прекрасни, приятели добри, вие просто сте вълшебни в танци и игри. Танцувате прекрасно, с упорство и с хъс. С Никито начело вървиме все напред, той води ни умело по танцовия път.